Кой ти, бе, тете? Какво идеш ли? А? Тата. Не. Не. Какво е това? Виж какво съм направил, гледай го малко телеп шоколад. Кажи мама. Кажи тате. Хайде. Кажи тате. Там гледай. Така гледай. Прави на всичките. Айде. Ето. Не така, бе. Не покарайте. Я прави с очите така. Виж. Апа? Така прави. Ти мустаци ли имаш ти? А? Какво е това? Я да какво е? А? Мама. А? Тати. Ау, виж какво се направи то... Шоколадчето. Шоколади, бони, марципани, шоколади, марцифони, таксифони. Ясно. Не. Спира. Hadi gel bak. Hadi. Bastır. Hadi. Rakatak. Ау, барабаниста! Сашо Диков! Тати! О, какво има? А? Какво? Алпай! Какво има, тати? Прави така всичките. Прави така. Чао кажи на всички, хайде. Кажи чао. Хайде. Чао. Е така прави. Хайде така прави. Кажи чао. Хайде. Апа. Той рождите на босата човек, не е ли както?